American подкаст Bulgarian Style. Лош и вулгарен като мен. Аз се притеснявам за теб. Иди си го служи някъде. Така е. Искам да бъда international. Genius. Рускини, румънци, колумбийки, бразилки, нали? Или си як човек, или не си. И така и си вървеше живота. Чувствах се, лято време и така. Там е international. Трябва да оцеляваш, трябва да драпаш. Дори някога са се възползвали от теб. Правят те на луд, правят те на шматка, искат да си роб. Като порастваш, след време ще го разбери. Как да ти кажа сега? За теб нормалното е друго. Сега ще кажа. Mental breakdown. Случи се така, че климатик, така накратко казано, прецака ми се бизнеса, прецака ми се личния живот. Как да ти кажа сега? Ще кажа. Не е проблем. Климатика не работи, нека да го изсипят. Да станат вайрал, искам да бъда international. Климатик, стария Стоян, нека да го изсипят. Да му е яко и трябваше и да влизам в затвора. А аз бях такъв период, който обичах да се чувствам като Амон Ра. Искам да бъда international, което нищо общо. И трябваше и да влизам в затвора. А аз бях такъв период, който обичах да се чувствам като един римлянин, който примерно иска да ги къпи в планата с мляко, да има неговата Клеопатра и такива неща. Бьонси и Риана, кучета и котки. И така и си вървеше живота. Чувствах се лятно време и така. Но се наложи да избягам от държавата си. Аз. От държавата си. Да възирам. Аз. И как да ти го кажа, аз възирах и от тогава, примерно, като оставих бизнеса си и моя начин на живота в България и почнах да ги нареждам на стерео. Аз реално погледнато бях неадекватен в този период, признавам го. Каквото и да е станало, лични отношения, това не може да обявяваш хората на видео, да говориш глупости и така нататък. Аз реално погледнато бях неадекватен в този период. Стария Стоян, но за да взема да нареждам някой човек, нали, подсъзнателно така, да ме избие толкова, нали, лайната стават все по-големи и батака и така нататък. Това е много деликатно отношение и така. Бачките и такова, няма проблем. Нали, ако става просто нещо за жени и лични отношения, някой да иска да налази жената легално, той щом е готов да направи това нещо, изгостиране с присъди, затвори, това. Както искаш го разбира, аз съм ти го казал. Разказвача на Вицовиш кумбата. Аз бях женен и от 2-3 дена съм разведен. Деца, мъж ли? Не, деца нямам. Деца нямам и кой си ти да ми казваш на колко години аз трябва да направя деца. И по-бавно задай въпросите си. Защото един върху друг, като някой канарчета, тук тик. Слушай, като ти говоря, после като има нещо, реплика, дуплика, се носи в парламент, аз съм Слави Трифонов, ти си Делян Пеевски. Шиши! Да. Да. И всички, които си мислят, че аз съм наркоман, не. Много разбран човек съм. Просто е забавно.